Кварчето на община Хасково край езерото на Кенана започна с магия. Младият фокусник Теус показа на децата различни впечатляващи фокуси и още веднъж припомни, че всеки трябва да вярва в магията. На първо място е важно не само децата, но и възрастните да вярват в магията, в каквато и магия да се изберат. За всеки магията може да е нещо различно. Мене като ме питате коя е най-голямата магия, аз обичам да казвам като съвет към децата, че най-голямата магия е приятелството. Затова, мили деца, на 1 юни на първо място бъдете приятели едни с други. От община Хасково бяха подготвили много състезания за всички деца. В надпреварите се използваха новите постоянни игри, които са нарисувани на Кенан. Много награди за децата, приготвени от община Хасково, които ще се раздадат в процес на ето тези игри, разчертани тук по трасето, които са перманентно тук, децата знаят, но ние ще ги вкараме в употреба именно днеска на празника. Забавленията за най-малките на Кенана продължиха с часове, а точно заради подобни игри децата не искат да пораснат, а възрастните искат отново да бъдат деца. Защо е хубаво да си дете? Защото се забавляваш, не работиш и така. Защото се забавляваме повече. Искаш ли да пораснеш? Не много. Искаш ли да пораснеш? Не. Защо? Нещата е забавно да си дете. Детският празник на Кенана продължи с дискотека до зале слънце. Любими песнички не само на най-малките, но и по-големите пускаше диджей Ангелидис, а мълчуганите танцуваха с часове.